Здравейте! Представяме Hyundai Santa Fe 2010 година. Бензин с газов инжекцион. Рядко изпълнение в перфектно визуално и техническо състояние. Перфектно. С абсолютно пълна сервизна история до последния километър. 2 комплекта гуми в джанти. Колата е неразличима от нова. Уникално състояние. Рядко изпада такъв екземпляр. Само за ценителите на марката Hyundai. Нека да я видим и отвътре. Седалката перфектна. Ел седалка. Подгреб. Газова инжекцион. Всичко е супер запазено. Седалките отзад са неразличими от нови. Абсолютно пълна сервизна история. 5 см фактурина. Значи някой, ако е виждал по-запазен Hyundai, то съм да поспоря. Гуми перфектни, като камней. Оригинални гуми, зимни, с перфектни ляти джанти има. Върват към колата. Перфектен автомобил, който желая да заповяда.